Айде, старт. Срал патя на ледец, вдигнал се голям палец. Хукна опачето да бяга и вика: бягайте да бягаме, че царската и господарската земя горят. Хукна опачето и срещнал Петлю. Петлю го попитал: Пачо, къде си хукнал такъв? Бягай, Петлю, да бягаме, че царската и господарската земя горят. Хукнали двамата и срещнали и викали. Кого срещнали? Кочо. Кочо го попита: Пачо, Петлю, къде си хукнали такива? Бягай, Кочо, да бягаме, че царската и господарската земя горят. Хукнали Тримата. И бягали, срещнали Кучо. Кучо ги попитал: Пачо, Петлю, Кучо. Той Кучо ги попитал: Пачо, Петлю, Кочо, къде си хукнали такива? Бягай, Кучо, да бягаме, че царската и господарската земя горят. Хукнали четиримата. И бягали и срещнали Марко. Марко ги попитал: Пачо, Петлю, Кучо, къде сте хукнали такива? Бягай, Марко, да бягаме, че царската и господарската земя горят. Хукнали петеримата и бягали и влезли в една тъмна и страшна гора. И? Какво е станало? Какво видели? Една светлинка. И като отишли до светлинката, какво било това? Къщичка. И какво е имало в къщичката? И ни разбойници. Олеле! Какво правили те? Хранили се. Така. Ядяли? И пили. И пили и се разделяли парите. Дето ги били откраднали от добрите хора. Така. И какво направили нашите животни? Петро казал: я да ги видя. Видял ги? И какво става? И казал: я да ги изгоним. И как ги изгонили? Как? Как са потъртили? Върху прозорец. До прозореца най-напред кой застанал? Марко. Върху него? Кучо. Върху него? Кочо. Върху него? Пачо. Върху него? Петлю. И какво почна да правят? Марко. Какво правил Марко? Я как? Бау. Как правил Марко? Марко как правил? Хайде. Айде, кажи как правил. Кучето бау. Котето? Мяу. Патето? Папа, Петро. Кукуригу. И разбойниците Се оплашили. като видяли един звяр, с колко глави бил звяра? С 4. С 5. С 5 глави и крещял с различни гласове. И какво направили? Какво направили разбойниците? Избягали от къщичката. Разказвай. Ти разказвай нататък. И какво е станало? Животните Какво? влезли в къщичката. Обаче какво казал Петро? Айде разказвайте по-нататък. И какво е станало? Циганче. И какво е станало? Циганче ли си или българче? Бъргалче. Какво си ти? Бъргалче. Кажи: аз съм българче. Аз съм бъргалче. Добре. Какво станало по-нататък? Какво?
Няма минути май вече. Паметно. Еми, Петро казал, тия разбойници може пак да се върнат. И я да над един огън да сложим един казан с вода, защото той разбойника сигурно ще влезе през комина, че да падне направо във врялата вода и да ги чакаме. Застанал Петлю върху огнището. Пътока се скрил под масата. Не, Пътока се скрил под масата, Петлю върху огнището, кучето до огнището, магарито до вратата, пък котката се качила на вратата. Вечерта разбойниците наистина решили да проверят какво става. Изпратили най-смелия. И той решил да не влиза през вратата, за да не го усетят. Ами се спуснал през комина и къде цопнал? Врята вода. Направо врялата вода. И разкрещял се, изскочил и през това време. Нека се смее. Петела му скочил на главата, започнал коф, да го кълве. Котката му захорва да го драска по лицето. Пътока долу, коф, ръката. Кучето джав по дупчето. А пак Марко, като му теглил един кът, ще го изхвърля от къщичката. И после какво стана? И разбойниците избягали от гората, И какво стана? пък животинчета останали и са заживели в къщичката. Какво е чудовище? Сега видим снимка. Дай една целувка сега. А на тати цункай, тати сега цункай, тати.